Безупречен е съвременна романтична история и първа част от поредицата Чест над Спрингс. Главният герой на романа Ред Итън е въвлечен в скандал, който застрашава кариерата и имиджа му. За да се измъкне от проблемите, той трябва да се почини на волята на агента си, който назначава дъщеря си самар да го следи и да го държи под контрол. Самър е красива, умна и независима жена, която не се страхува да каже своето мнение. Тя е разочарована от мъжете и няма никакво желание да се впусне във връзка, особено с такъв непредсказуем и непослушен тип като Ред. Но между тях се разпалва страст, която не могат да потиснат. Дали двамата ще успеят да преодолеят различията си и да се доверят един на друг, когато са принудени да делят един покрив и едно легло? Безупречен е забавен и завладяващ роман, с много обрати и изненади, които ще ви накарат да се потопите изцяло в света на двамата очарователни герои.